come. Не, напред, това, което имах възможността сега да видя, защото сега за първ път го виждам, мога да се усмихна спокойно, че съм с едни големи специалисти и едни големи професионалисти. Искам да им благодаря. Quiero agradecer, estoy súper emocionado y estoy tranquilo porque puedo contar con especialistas de este calibre, de este tamaño. Също това, което ви казах и преди да започнем, това, което имахме оговорка с господин Борисов, с господин Диков, с господин Неков, с господин Пленнолев, това са хората, които това можаха да представят. От тук нататък всичко е в нашите ръце да направим това, което е нужно за България. Аз поне така го чувствам и мисля, че заслужаваме да имаме нещо като тези съоръжения, за да може да се гордеем, че сме направили нещо. Мерси. Esto es lo que yo podría hacer ahora. Todo está en nuestras manos, en las manos del primer ministro, de los ministros de deporte, del ministro de fomento, del ministro del arquitecto de Sofía. Creo que el pueblo búlgaro merece tener estadios, instalaciones como estas, y creo que para todos será bien. A partir de ahora, todo que vosotros podéis decir y comentar, господин Борисов. Сега вече е ред за коментарите от страна. Аз искам да благодаря за представянето, за този труд, който са положили господата от Испания и за това, което като организация господин Стоичков направи. И всичко това, което видяхме като презентация, наистина представлява голям интерес за България. Много е смело в момента да си представяме, че това може да бъде реализирано, но дай Боже, стискаме палци действително това да стане, защото за България ще бъде наистина една добра инвестиция и един много добър проект, който ако се реализира, всички страни ще бъдат доволни и по този начин ще увеличим интереса към България не само в Европа, а и от световен мащаб. Така че още веднъж благодаря за оценяваме вашия труд, който сте положили в това време за тези кратки срокове да ни представите наистина тези три модела. Само мога да кажа, че Христо Стоичков, освен стандарта в футбола, ни донесе и стандарт в спортния бизнес и в архитектурата, световен. И няма как да не изкажа възхищението си от това, което колегите представиха. И смятам, че това е една добра основа бързо да придвижим нещата към реализация. Благодаря за представянето, за времето и усилията, които сте положили. Разбира се, и самия Стоичков знае как е в България. Сега, когато, ако може да върнете особено стадион Септември или Пловдив, или това, което е пред аерогарата, какви бунища са и всъщност 22 години абсолютно неизползваема площ, това се приема. Това счита за нормално, да е така. В момента, в който кажем, ще го правиме, казвам го от топи, защото днеска се бият за билети за спортната зала, и то не билети, а безплатни пропуски, а само преди една година дори партньорите ни отдясно ме призоваваха по никакъв начин да не харча пари за това спортно съоръжение. Да ги погарчиме, за каквото си искаме друго, ама да не правиме нищо. Да, там да бъде бунище, както беше. Първо искам да ти благодаря, че както във футбола, така и в бизнеса си се свързал с качествени партньори.
и тези хора заслужават адмирация за това, че без да имат абсолютно никаква гаранция, че върху това, което са се трудили, ще се случи, са положили труд, което, примерно, много архитекти, много общини, 22 години са можели да го направят. Всъщност, те са ни свършили една безплатна работа и аз истински им пожелавам успех, защото ние по най-бързия начин ще видим как е по смисъла на закона, да обявиме конкурс за публично частно партньорство с параметрите, които искаме да се случва на тези места. Разбира се, ако има други желаещи, добре дошли са, за да може това нещо да стане факт. Ще чуеме какви ли най-приказки, бъди убеден. Ще извървиме законова процедура и затова аз помолих Плевнелиев така много внимателно да ми обясни какво трябва да се направи. Така че ще спазим процедурата и закона. Защото, повтарям, при нас се случва това, което другите си мечтаят. Нали? Много хора са мечтали да отидат на мач в Барселона. Ти си бил там и за денозили на ръце. Много спортисти са мечтали да играят в нова зала. Ама аз не направя. Те са мечтали. Те много са мечтали. Но преди мене те ги приватизираха или ги оставиха в състоянието, в което ги видяха картинката. Всички, до един. Така че още веднъж те поздравявам, че споделих това. Нито Росен Плевнелиев винаги ми е казвал да, точно обратното. Нито Диков се е съгласявал с мене, когато съм го питал по разни теми. Но и двамата, преди малко казаха, тези хора са положили огромен труд. За да напасват всичко, проучили са много неща. Положили са изключително отговорно, са подходили към тебе, към нас и към държавата. Сега, тук имаме няколко забележки дребни, но примерно за стадиона в София видях 3500 места. По изискване те трябва да... паркинг местата. Те трябва да са... 15% или 6000. Така че ако трябва нещо допълнително, ще се пипа в проекта. За София Диков ще уведоми Фандъкова, Общинския съвет и съответно действаме по септември също. Сега би било добре за Пловдив. Би било за Пловдив добре да направим и там едно... Аз виждам, има тук хора от Пловдив. Преценете как... Пловдивчани са националисти, аз ги приятели съм, обичам ги много, но те искат също необходимото уважение. Знам, така че нека дете се вика пред държавата и пред София да сте го представили тук. Ако имат време и възможност, ви умолявам да намерите време за Пловдив и пред пловдивската общественост да го представите, защото това е изключително важно за Пловдив. Нали? Ако кажеш, че София има по-хубав стадион от Пловдив, това считай, че мога да слагат бариера на Тракия, за да те пуснат. Затова молбата ми е, че загубите или ще отделите време, но е хубаво да го направите и там, защото всъщност това ще е за общината. Аз мога да ти гарантирам, че от ГЕРБ като партия всички ще го подкрепят подобен проект и подобно публично-частно партньорство, защото видяхте, близо 100 милиона дадохме за залата. 90 и няколко са по... Нямаме право в условията на тази криза, при положение и защо са ни толкова ценни тези хора. Защото те казват, ето, има за публично-частно партньорство, ако вие предоставите такъв терен, можем да ни направим такива спортни съоръжения. И вече спортната общественост, нека бъде любезна да си каже мнение. Дали да остане такава пустош, каквато е в момента, или да грейне трикольора, както е, примерно, в Мюнхен, като играе националния отбор, примерно, е с един цвят, като играе Бар Мюнхен червен, като Мюнхен 18-60 син. Да има такива, като кацаш от аерогарата, да не виждаш само квартал Христо Ботев, а да видиш и нещо светло, сияещо и направено както трябва. Така че, просто те преупреждавам да знаеш, че ще чуеме много приказки. Но когато отидеме да прережеме лентата... За разлика от тебе, аз не получавам вота ни доверие. Аз карам направо. Той вота им е такъв, че цял ден обикалят темите само и само, защото аз ги помолих. Викам, нека мине вота. Нека мине вота, утре закандидирам за президент.
отивайте в кризата, се оправите. Ето какво сме забравили 22 години, ще е така в още една-две, пак се върнем. Така че това им е само приказката, но да не хабиме време пред господите от Испания с нашите си вътрешни проблеми. Между другото, използвам, понеже видях доста от спортните журналисти тук, казаха ми, че пропуските на залата, които са пуснати, са недостатъчни и там хората се редат на опашки. Сега накарах да ми извадат горе-долу за какви служебни цели са предвидени. И на министър Нейков съм му разпоредил. Тук съм ги задраскал всички, защото имаше 2000 пропуска на фирмата строител, 500 пропуска на фирмата, която името носи. Значи задължително Нейков трябва да има за общинските съветници на София всичките, за депутатите всичките, задължително, и посолството. На всички волейболисти, деятели, волейболни, по два, пресметаш колко са, за семейства, за ако искат да отидат, 200, 300, за тех, колкото ти дадат списък, даваш. И по мои сметки, това горе-долу, като го направиш, още 10 000 пропуска трябва да дадеш. Общо днеска 5 и там ми дават, отиват, им давате общо 10. 2000 оставите за строители, инженери, деятели, спортисти, олимпийски шампиони, световни, те, които сме поканили. За мен е един. Иначе ще се качи на съдията на местото да съдействам. Нали, на гости, на посолствата, където са поискали, всичко друго пускайте на хора. Моето го давам. И тук може с мен да върви с президента Тадич, те си имат приказка отпреди. Но, за да може да кажеш на хората и там, но ако опашките, веднага това по този начин. Сърдитите при мен. В неделя организирай тур на всички чиновници, които са ти поискали, да разгледат залата безплатно. Така им казваш и казваш Борисов, това е казал, и приключваш. Ето в това е прав Станишев, че едноличен режим и диктат има, когато трябва да вземеш от чиновниците и да ги дадеш на хора. Да, прав е в това отношение. Две думи да кажеш. За Станишев, за синята коалиция, за всички депутати. Те са депутати. Всички депутати, общински съветници, задължително. И за главния архитект, нали? Обаче има си хора, които трябва да получат залата. Това, което видяхме на здравейте, скъпи приятели, изключително впечатляваща визия, огромен обем труд на професионалисти на световно ниво. Сега трябва всичко това да се облече в ясен план, как трябва да стане реалност, по правилата, по законите в Европа. Ако трябва да избираме между тези бореняци и тези феноменални съоръжения, които виждаме днес тук, със сигурност правителството избира второто. Но само по правилата, затова от тук нататък Министерски съвет трябва да се вземе със задачата как да стане реалност тази феноменална визия, която виждаме тук. Необходимо е коопериране между общини, правителство и инвеститори. Публично-частно партньорство в България няма добър имидж до момента. Всичко, което беше стартирано, се провали. Дали това правителство отново ще разбие стандартите и ще създаде първа успешна форма на публично-частно партньорство, която доведе до такива невероятни ползи за градовете и за българския спорт, остава в ръцете на правителството и на хората, които поемат инициативата. Огромно благодаря и поклон за това, което Христо прави като българин, и дано да успеем неговите надежди да ги облечем в конкретни действия на хиляди хора някъде между Пловдив, София и по министерствата и Испания, за да може да стане реалност. Благодаря, Христо.
Само искам да завърша, господин Тюков, в сряда. Тук да кажа, понеже разговарях за Софийския стадион, националния, като проект, и главният архитект сподели с мен, че абсолютно е взета и концепцията, от която ние имахме като идея за националния стадион, плюс тези прекрасни идеи за Александър Невски и розата върху него, така че от архитектурна гледна точка считат, че е много добре фитнат. Там единствено за паркоместата. Господин Тюков, за сряда имате готовност. Вие се оправите. Искам да благодаря на всички. Господин Борисов, господин министър, искам да ви благодаря още един път това, че можахте да видите тези хора, тези приятели, които съм докарал да направим нещо велико. И за накрая, господин Борисов, искам от името на тези хора да подарим един макет, който да стои във вашия кабинет. Дай си Боже, този макет да стане реалност, национален стадион да бъде в тази форма, която току-що го виждаме. Мерси. Сега, ако искате да задавате въпроси, само ще ви помоля кратко, ясно да се представяте откъде сте, въпроса и... Правителството, ще правим всичко да не падне правителството, ама имаме вот на недоверие. Стоях 2 часа и половина, една смислена дума да чуем, можах да чуем, а дойдох да си върша работа. Това означава ли, че нещо смислено не казах? Най-смисленото, което чух, е, че представете си, господин Ахмед Доган за първи път се бил подписал. Взел химикалка и се подписал. Това беше най-голямата радост на депутатите от ДПС, на БСП, даваха ги за пример. Така че, нека да говорим за сериозни работи, а сериозна тема е, че това, което казах преди малко, разпоредил съм всички покани, които, повтарям, имаше, току-що бях информиран за това, за спортната зала, за събота, за волния матч, 10 000 от 12 000, 10 000 да бъдат пуснати на хората, които са само на опашките, и задължително да дадат на парламента, на Общинския съвет на София, на всички волейболни деятели, волейболисти, на семействата им, колкото искат толкова. И горе-долу това и администрацията на Симеон Варчев, на хората от Варна, които толкова години приютиха волейбола. Общи ли ни горе-долу толкова и бяха на билет. Откъде ще присъствате ли, струва изграждането на трите проекта? Да, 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 да
Покрич, вие давайте ме, мен можете, аз съм тук. Кауно, ние го знаем. Кауно. Всеки един от проектите